Здравейте, добре дошли в първи епизод. Какво се случва след училище? Ти всъщност завършваш и какво правиш след това? Днес ще си говорим точно за това. Много е странно как, когато сме в училище, ни обясняват едно след едно какво ще се случи. Ще отидеш в училище. Ще отидеш в гимназия. След гимназията отиваш на абитюренска и след това трябва да влезеш в университет. Като завършиш университета, веднага ти намират работа и изведнъж създаваш семейство и си живееш спокойно в някоя къща или апартамент. Да, бе, ама не става точно така. Изобщо не е така, както учителите го разказват, както родителите го разказват. Изобщо няма да стане хора така. Първата професия, която исках да се занимавам, това беше да бъда полицай. След това исках да стана зъботехник. Гледах по едно време Доктор Хаус, исках да стана лекар. Нищо, че грам не разбирам от химия, физика, биология и така нататък. След това исках да стана актриса. Получи ми се за малко, но пак не стана много. Исках да бъда маникюристка. Исках да бъда гримьор. Исках всичко да правя. Значи, която е една професия, се сетите, аз съм я искала да работя. И за тези хора като мен, които знам, че не са малко, им е много трудно да знаят точно какво да учат. Защото каквото и да си говорим в България, гимназиите има медицина, можеш да учиш в природно-математически, мисля, че се водят гимназии. Се тая. Наистина, никой не му пука. Но този натиск, който е след абитюренската, е огромен и аз не бях готова за този натиск. Не бях готова да стана на 20 години, не бях готова за абсолютно нито едно от нещата. Матурите също играят много голяма роля с нещата. Аз имам история и с матурите за 12 клас. Потресена съм просто от образованието в България и от това тази несправедливост, рези и не знам точно какво се водят но сега ще ви разкажа какво се случи на моята матура. Разбира се, матурите 12 клас минаха, но имайте винаги едно на ум за хората, които следващата година ще имат матури. Отивам аз на матура. Имах по български език и втората избирателна ми беше по информационни технологии, защото аз бях в такава паралелка. Бях готова, но не напълно готова и първата матура, която беше 12 клас, буквално хора не ми стигнаха 2 точки. И аз обаче тогава си знаех, бях убедена на 100%, че ще ходя на поправка по информационни технологии и аз там го приех. И отивам мисля, че се пада август месец беше, август месец отивам на поправителният. Бях пушка. Нямаше нещо, което аз да не знам, но имам предвид чисто практическа гледна точка, защото ако не знаете какво е матура по информационни технологии, това е, имаш тестова част и след това имаш практическа. Имаш да създадеш сайт от различни кодове на програми, трябва да създадеш банер по дадена тема и екселска таблица. Аз бях готова за тези неща. Не за екселската таблица, за сайта и за банера, защото само те двете ми носеха 60 точки. В смисъл, четворка със сигурност ми носеше. И теоретичната част знаех горе-долу. Чат-пат, нещо знаех. Отивам аз на матурата, тестовата част си минава без никакъв проблем. Разбира се, имаше неща, които не знаех. И след това дойде практическата, която се състои, мисля, че беше около 3 часа или 2 часа, не знам, ще ви изложа. Отидох аз, правих каквото правих и не можех да си сложа файловете на самата програма, която бяха ни предоставили от МОН. Веднага сигнализирах на учителите, които са там, квесторите. Разбира се, те не ми помогнаха, защото повечето пъти слагат квестори в стаята, които не са по дадения предмет, който се прави изпит. Примерно, както аз съм била на информационни технологии, са били учители по биология и по история, примерно. И идва квестор, учител някакъв, който уж разбира от компютри. И аз си обясних тогава каква е драмата с мен, че всичко съм си направила и тя го вижда това нещо, просто аз не мога да го сложа на файла. Не мога да го сложа. Тогава тази жена ми се изсмя и ми каза: момиче, мисля, че не разбираш. Разбирате ли това колко голям стрес е? Първо, че аз много трудно
преживях лятото от това да знам, че съм на поправка. И другото, което е, че знам, че ми остават около 10 минути и някаква жена седи отстрани и ми се смее, което беше изключително непрофесионално. И аз седя и я гледам и почнах да й се моля. Нищо, че аз съм на мнение, че никога не трябва да се молиш на никого. Има моменти, в които просто така се случва. И тази жена ми каза: миличка, мисля, че не си за тука. И така не успях да си предам работата. Мога да ви кажа, че това беше един от най-тежките моменти в живота ми. Нищо, че в момента си казвам: Лора, ти нормална ли си? Случиха се много други неща, които са позитивни, но тогава се чувствах много зле. Много зле се чувствах. Просто съществувах. Работех работа. Нека да не съм работила. Работя сезонна работа, но някак си ми беше много тежко, колко пъти съм ревала и накрая си казах: няма да бъде по информационните технологии, ще си направя по-английски. Така и направих, отидох другата година и си го взех без никакъв проблем английски език. Разбира се, учих, но не кой знае какво, защото английски се знае от общата култура. Така е моята история по матурите и случката в 12 клас и мога да ви кажа, че това нещо ми изгради много като личност, много като човек, защото първо, че се сблъскваш направо с нещата от живота, другото, което е се сблъскваш с хората как реагират на теб. Защото много пъти се е случвало и какво взели матурата? Матурата, хора, не е високо интелигентно нещо, което трябва да се случи. Не го казвам, защото не съм я взела от първия път. А защото е така. Всяка една година матурите стават по-зле, но няма значение сега. Този клип стана малко повече за матурите, но просто си разказах моята история. 100% има хора, които им се е случило също нещо или подобно. Няма нищо страшно. Ще мине, ще се оправи, после ще се смеете. Ако си бях взела матурата тогава, моята идея беше да отида в София да уча в Нов български университет актьорско майсторство. Не, журналистика. Не актьорско майсторство, журналистика беше. Обаче, знаете колко са скъпи, колко е скъп този университет, колко са скъпи семестрите. Аз не съм от най-заможното семейство. Друг път ще си говорим за тази тема, защото и там има много да се разказва. И ако я бях взела веднага, щях да отида там. Щях да накарам майка ми да едва да събира двата края от живота, за да може да ми плаща семестър. Щях да отида на квартира, която аз трябваше да си намеря отделно работа, за да мога да се издържам, което нямаше как да се случи просто. Хора, нямаше как да се случи, защото аз исках да отида в София и не знам какво очаквах от тази София. Мислех, че ще отида, ще завърша и веднага пей сърце, жегата пак дойде. Изобщо не седи така нещата. Не седят, ама грам така нещата. Защото има много познати, които се върнаха даже от София и колкото и да е голяма тази столица, пак всеки град в България е красив, нищо лошо не казвам, но там е толкова пренаселено и толкова пренаситено, че много трудно можеш да изпъкнеш от толкова много хора. Не, че е невъзможно, има хора, които успяват, но аз просто нямах възможността да отида там. И много неща си казвам, че ако бях заминала, може би нямаше да се случва това, примерно в момента, което гледате, или другия подкаст, който имам без сценарий, който долу има линк, може да го видите. Много неща нямаше да се случат, много хора нямаше да се запознаят, че да бъда на това ниво, което съм в момента. Нямаше да се изградя толкова като човек, може би. Или щях, но по различен начин. Защото в момента съм толкова благодарна да не съм си взела матурите от първия път, че просто си нямате представа. Толкова съм благодарна, че не си взех матурите от първия път. Защото ако си ги бях взела, първо щях да загубя мега много пари. Много пари щях да загубя. Другото, което е, щях да си загубя и времето. И в момента може би идва въпроса, аз в момента с какво се занимавам. Занимавам се с това, което ми харесва и с това, което обичам. Занимавам се да снимам видеа. Разбира се, не съм разпознаваема, не съм кой знае какво и не искам и да бъда. Не искам
да бъда най-добрата подкастърка или нещо такова. Искам по някакъв начин с поне този канал да помогна на поне един от вас, защото мисля, че са ми се случили не много неща, но са ми се случили неща, които могат да помогна поне на един човек от 100. Така че пак е нещо. И от много малка, защото сега ще има хора, които сигурно ще ме критикуват от това, че искам да бъда някакъв тип контент креатор, инфлуенсър или нещо такова. Аз, откакто се помня, се занимавам с някакъв вид изкуство. С рисуване, с пеене. Ходила съм на рисуване, ходила съм на пеене. Имам късометражен филм зад гърба си, който го даваха по кината. Мога да оставя линк към трейлера, ако не забравя. Ако не, ми напомнете в коментарите, ако някой има интерес изобщо да го види. И в крайна сметка винаги съм обичала да се занимавам и с социални мрежи. Това, че стана популярно, да, може и да бъде свързано, може и да, разбира се, че има пръст в това нещо, но мисля, че ми се получава. Поне мисля, че леко ми се получава, защото аз съм от другия тип хора, които не ги е страх да си изкажат мнението. Може много хора да ги заболи, може и да не ги заболи. Все тая, но правя това, което обичам. Да, може и да не се получи. Може и просто да си остане това нещо в социалните мрежи и само 5 човека да го видят и тези 5 човека да бъдат мои приятели. Да, възможно е. Никой нищо не е казал. Или тези пари, които съм дала за микрофони, за всякакви джуджавки, за столчета, за пердета, за тапети. Да, може да не си струват. Може да са някаква пълна глупост и след една година си кажа: Боже, Лора, защо даде толкова много пари за тези неща? Обаче поне съм пробвала. Поне съм направила нещо, което обичам. Защото хора, на работата ви трябва да я харесвате. Защото ако просто запишете някаква медицина, а на вас не ви се учи медицина, а искате да бъдете адвокат, примерно, защо го правите? Да, може да угодите на вашите родители, може да угодите на някой друг ваш познат, обаче вие този живот ще го водите. Вие ще живеете вашия живот, който също ще бъде 90% омраза, защото работата е много... не 90%, но поне едни 60% е това живота. Да работиш нещо и поне да бъде нещо, което ти харесва. Няма лоша работа, няма срамна работа. Ако искате да се занимавате с нещо, което няма в момента нещо, което да се учи във висшите заведения, може и да си оставите една gap year. Аз отговарям в момента на въпроса, не съм записала университет и в момента не знам дали бих записала университет. Причината е следната. Причината е, че защото, да, в момента мога да запиша маркетинг, мога да запиша и PR, но в сферите, които аз искам да работя, съвсем достатъчно е да си изкарате различни курсове. Вече зад гърба си, за моя голяма щастие, имам 3 курса, които съм си ги изкарала успешно и съм си ги платила лично сама, но това е, че можеш по някакъв начин от различни курсове да имаш много повече знания, много повече опит, отколкото да запишеш някакъв университет. Защото не казвам да не записвате университет. Нищо подобно. Ако искате, ако трябва, записвайте. Защото няма как да искаш да станеш хирург и да се запишеш на курс. Това е невъзможно. Разбира се, трябва да се учи. Не казвам, че не трябва да се учи, но за тези хора, които ще си кажат, да, вижте каква е еди, каква си еди, що си, вижте колко е плитко, умна и така нататък, че не съм записала висше образование, това, че съм на 21, не означава, че живота ми е свършил. Не означава, че аз няма да запиша университет. Да, мога да запиша до година университет, примерно. Мога да запиша, когато съм на 30. Мога да запиша и като съм на 40. Защо да се запише нещо и да седи в шкафа ми? Като в момента мога да си изкарвам по друг начин доходите. Затова, за този етап от живота ми съм изключително доволна, че не съм записала университет, защото има много хора, мои познати, които са записали някаква специалност, даже не ходят на лекции и просто няма търпение да си тръгнат оттам. Няма смисъл да се дават тези пари, като можеш да ги използваш за нещо друго. Така че хора, бъдете
моя съвета, който искам да дам в момента е да намерите това, което обичате. Да намерите работата, да намерите нещо, с което искате да се занимавате. Ако трябва си оставете gap year се нарича, това е да си оставите 1 година след гимназията към университета, в която да пробвате различни неща, различни хобита, да работите на различни места, да обикаляте света и да намерите нещо, което искате вие да се занимавате. Може да правите много неща от нещата, които вие обичате. Просто ако не знаете какви са вашите хобита, като човек като мен, който също не знаеш какви са неговите хобита, или другото, което е, пробвай. Пробвай да живееш живота си. Пробвай различни неща. Пробвай нещата, които ти обичаш. Защото и да има хора, които не те подкрепят, и да има хора, които не им харесва това, което правиш, на тебе не трябва да ти пука. Защото това е твоя живот. Ти си живееш твоя живот. Просто наистина пробвай. Защото ако не пробваш, никога няма да знаеш какво си изпуснал. Живота е кратък и живей го на макс. Благодаря, че бяхте с мен. Надявам се да се е останал поне един човек. Следващите видеа ще бъдат на подобни такива тематики. Изобщо канала е създаден от гледна точка на мой спомен и по някакъв начин поне на един от вас да помогна, защото не е като да нямам някакви истории, които мога да разкажа и по някакъв начин да помогна поне на един. Не искам да бъда някакъв ангел-пазител или някакъв пътеводител или нещо такова, но по някакъв начин мисля, че поне на един човек ще мога да помогна, защото никога е нямало човек, който на мен ми е помагал в социалните мрежи. Който да го гледам и да си кажа, бре, този човек го е преживял. И аз значи мога да го преживея. Така че абонирайте се, харесайте, ако ви е харесал този клип, коментирайте нещо, което ви е харесало или не ви е харесало. Също така, долу в описанието съм оставила линк към другият YouTube канал, който е подкаст без сценарий, който ми е първия подкаст. Това не знам дали е подкаст, но е някакво нещо. Не знам какво е. Така че чао и когато се видим пак.